Антидиабет ТВ. Епизод 9. Олимпийският отбор на витамините срещу диабет. Хранителните добавки са индустрия за над 168 милиарда долара. От 8,2 милиарда хора на света, близо 2 милиарда са под или близо до прага на бедността. Мисля, че тях можем да ги изключим като редовни консуматори. Това означава, че всеки от останалите харчи по около 50 лева на година за добавки, които ги има в храната. Просто защото е или мързелив, или облъчен, че в храната няма достатъчно. Това е една от любимите ми теми, защото когато създавах нашите Keto Matrix храни, изпратих много храни за тестове в лабораторията. Искам да ви кажа, че в храната има всичко. 50 лева на година спестени за 50 години са над 100 000 лева. Дори няма да смятам инфлацията. Какво ще направите с тези 100 000 лева? Аз ще отида в Мексико, а вие? Аз съм Росица Коцева, основател на Росиспюр и автор на книгата Неограничени. Съм тук, за да преборим диабет 2 и инсулиновата резистентност. Спонсор на предаването е Росиспюр. Неограничените възможности на живота без глутен и захар. Да сравним двете картинки. Коя ще изберете? Помислете, не бързайте. Без храна не може, защото ако не ядем, ще умрем. А без добавки, сега ще разберем. Сигурно си мислите, че е трудно, но не е. Ето го Олимпийският отбор срещу диабета. Витамин D, който от миналия епизод знаем, че всъщност е хормон. Магнезий, този е любим на всички за предозиране, нищо, че е минерал и не е даже витамин. B12, това е най-печелившия в света. Той не са хапчета, то не са интравенозни терапии, то не са магически отвари. Витамин С, той е пък къде ли не се бута. Витамин Е, доведеното дете никой не му обръща внимание. Цинк, стоманената индустрия няма толкова цинк, колкото си мислим, че ни трябва, а от него трябва буквално една идея, която дори не можем да видим с просто око. Да, толкова малко. Хром, който е бил в казармата, знае. B6 никога не е сам, ако не е в компания, никой не му обръща внимание. Алфа-липоева киселина, що е то? Непознатото дете в градината. Подобрява инсулиновата чувствителност, т.е. намалява инсулиновата резистентност. Омега-3 масни киселини. Кое беше сега? 3 или 6, дето беше вредното? Я да видим. Витамин D, който от миналия епизод знаем, че всъщност е хормон, трябват 1000 международни единици на ден от него. Ето топ 3 храни за набавяне, но преди това да кажем, че умереното излагане на директна слънчева светлина си остава номер 1. Най-продуктивният начин за набавяне на витамин D. През зимата може да ходите 2-3 пъти на седмица по 5 минути на солариум, който е с модерни UVB лъчи. Повечето от новите вече са такива. Помнете, разликата между отровата и лекарството е в количеството. Не прекалявайте. 200 грама гъби оставени на слънце за 60 минути преди готвене, 100-150 грама сьонга на пара и масло от треска. Магнезият е един от любимите за предозиране елементи. Не познавам човек, почти дето не взима магнезий за едно или друго. Магнезият е минерал, не е витамин и от него имаме нужда само от около 400 мг на ден, т.е. около 6-7 пшенични зърна, като размерите го да придобиете представа. Той е от огромна важност за усвояването на витамин D също. Една чаша и половина сварен спанак ни дава дневната доза срещу цената от 70 калории. 72 грама тиквени семки също, но с цената на 400 калории. 120 грама чия семена също, но с цената на над 580 калории. Ако имате камъни във ръцете, не може да ядете спанак. Затова на помощ идва трансдермалният магнезий. Какво е това? Това е магнезий, който няма да изядете, а ще си накиснете в него краката за 20 минути. Аз съм голям фен на трансдермалната терапия, защото каквото мине през стомаха, жлъчката почти го унищожава. Но не минали през стомаха, имаме почти на 100% гарантирано усвояване. Епсомовата сол е химично съединение, състоящо се от магнезий, сяра и кислород. Името идва от град Епсом в Англия, където е открита през 17 век. От тогава се използва широко. Другото име на епсомовата сол е английска сол и за щастие нашите приятели в злосместни магазини имат насипни.
Какво правим като я купим? Взимаме леген с топла вода, слагаме една чаша от солта и си потапяме краката в нея за 20-30 минути. Потапянето на краката вечер в магнезий преди лягане успокоява и подобрява съня, така че може да усетите и по-добър сън, ако го правите вечер преди лягане. И така няма да се тревожите, обичате ли спанак или не, или колко калории сте погълнани. Заключение: добавките са аут, храната и трансдермалната терапия са ин. Ще продължим скоро и ще надграждаме, докато стигнем до идеалното меню за деня. Започнете своята борба с диабета сега. До следващия път в Антидиабет ТВ с мен Росица Коцева. Предаването не замества лекарския съвет. Не правете нищо без да се консултирате с вашия лекар. Медицината и храненето вървят ръка в ръка. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесате и да коментирате, така подкрепяте автора. Абонирайте се, за да продължават да са безплатни предаванията. Споделете с всеки, който има инсулинова резистентност и диабет, за да му дадете надежда. Антидиабет ТВ с Росица Коцева. До следващия път.